някакво значение нещо. С кое? Ами, тя звучи по друг начин, но гласи едно и също нещо. Айде, не едно и също нещо, близкото значение. Добре, добре, добре. Тоест може да има и синонимни изречения. Да. Може да има и синонимни изречения. Така, дори някои говорят, че може да има и синонимни текстове. Нали? Но това вече е малко по-сложно за установяване, така че с текстове синонимни няма да се занимаваме. Но синонимни изречения, синонимни думи, да. Нали? Това, е, това са единиците, езиковите единици, при които най-често се проявява това явление. Така. Антонимия. Това, което искам да запомните, колеги, за антонимията е следното. Антонимията е вид синоними. Висок и нисък са антоними, а висок и дебел не са нито синоними, нито антоними. Можете ли да се сетите защо? Висок и нисък са антоними, а висок и дебел не са нито синоними, нито антоними, просто две думи. Кое? Не, тъй като висок и нисък се отнасят за ръста. Точно така, висок и нисък се отнасят за ръста. А висок и дебел се отнасят за две различни неща. Тоест трябва да имате една обща основа за сравнение, две думи, за да бъдат обявени било за синоними, било за антоними. И дори между другото има една такава схема, която най-хубаво доказва значи висок, по-малко висок. Нито висок, нито нисък. Така. Нисичък, може ето така. Тук стигнем до нисък. Тоест виждате, че от едното съвсем спокойно може да се стигне до другото, нали, което показва, че нали, явлението антонимия се основава на явлението синонимия. Така че антонимията е вид синонимия, но това просто за ваша информация, ако няма да ви изпитва на това. Но все пак да знаете, че за да добавите две думи за антоними, те трябва да имат някаква обща основа, на базата на която определяме дали са антоними или не са антоними. Дали са синоними или да не са, или дали не са синоними. Докато нали, такова нещо не можем да направим по отношение на висок и дебел. Нали, висок, по-малко висок, дебел, нали, изведнъж се появява ни в клинни в ръка. Нали, не става. Нарушава се логическата последователност. Така, пароними. Значи всичките тези неща, колеги, сега по-добре внимавайте, ще бъдат качени в Moodle, може да ги прочетете, така че не ги записвайте се, едно, че няма никога повече да ги видите, да ги чуете, присъл както виждате правим клип, така че мога да гледате. Нали, важното е да разберете и сега и да започнете да боравите успешно, сега като почнем да правим едни такива симпатични упражнения във връзка с това. Така, явлението паронимия е много интересно, особено в днешно време. Тоест голяма част от грешките, ето от досадните езикови грешки, които човек прави, са именно паронимни грешки. Значи какво означава паронимия, така чисто речниково дефинирано? Думи, най-често за думи става дума, така вече на по-висока и равнища. Разбира се, биха могли и там да се срещнат, но все пак при думи. Значи, думи, които са с близко звучене, и които имат различно значение. Едно време, между другото, за мнозина, Швеция и Швейцария беше едно и също, и на кога трябва да кажа Швеция, кажа Швейцария и обратното, нали? Ето това е типично, как да кажа, паронимна грешка. Австрия, Австралия също. Нали, това, но това са, как да кажа, белите кахари.
И когато тук започнахме да се занимаваме активно с този курс, изведнъж установихме колко много, как да кажа, паролинни грешки човек е в състояние да допусне. Значи това най-често се случва тогава, когато човек чува или прочита непозната дума, но това най-често прислушане става, и тъй като му е непозната, той уподобява на най-близко звучащата му позната дума и я пише или я произнася. И ще ви дам веднага светлия пример. Значи една година бяхме дали, тогава правихме и диктовки. Значи диктовката беше изградена въз основа на едно есе на Умберто Еко, как фасула спаси цивилизацията. Дали, като тезата му е, нали, че ако от Америка не е бил внесен в фасула, тъй като само феодалите имат право да ловуват и да едат месо, и така нататък. И общо взето Европа е почнала да се обезлюдява и именно внасянето на боба и въобще на бобените растения, нали, спасява, тъй като осигурява протеини и така нататък. Нали, но, значи Умберто Еко в един момент, нали, средновековния селянин как живее, има такова едно изречение, изгубил ли си сърпа, Влад чакал селянина и неговото семейство. И очевидно, когато сме диктували това нещо, може би някой не е произнесъл много добре думата сърп, като сериозно се съмнявам, тъй като всички колеги ги проверяваме за дикция, но очевидно за мнозина от тогавашните ваши колеги думата сърп е да беше дълбоко неизвестна или продължава да е дълбоко неизвестна. Значи те нито знаят думата сърп, аз после ги помолих, нали, защото някои твърдяха, че знаете какво е сърп и да нарисуват един сърп на дъската. Разбира се, никой не успя да нарисува сърп. И следете се паронимна замяна, с коя дума? Сърф. Така. И вижте каква свекория се получава. Изгубил ли си сърфа, глад чакал, нали, средновековния селянин и неговото семейство. Представете се средновековния селянин на сърф, нали, някъде в Австралия, как пори вълните и така нататък. Нали, така че по някой път, значи друг такъв пак случай, който беше много симпатичен. Значи това беше по един текст за Чесъна и там имаше следното. Ако капитана на кораба надушил, че морякът, който бил на вахта, е ял чесън, прибивал го от бой, защото първоначално смятало, че чесън е много лошо и носи нещастие. И разбира се, някой думата вахта, което вече е доста по-необичайно, че не я знае. Защото все пак някакви морски филми, такива, нали, бой, битки, едно друго, подводници, е така, нали, вахта е ясно. Нали, и изречението беше трансформирано, ако капитана на кораба надушил, че морякът, който бил на яхта, е ял чесън, прибивал го от бой. Нали, яхта, вахта и така нататък. Нали, така че, наистина, така един съвсем практически съвет, когато чуете някоя дума, нали, която не ви е позната, но, например, ви харесва и бихте решили да употребите, нали, първо се интересувайте от нейното значение, какво означава и така нататък, за да ни спадате в такива, как да кажа, неловки ситуации, защото наистина, ситуациите са неловки. Така. И омоними накрая. Нали? Това е четвъртото нещо, което трябва да припомним всъщност какво е. Значи еднакво изглеждащи или еднакво звучащи думи с различно значение. Да. Коса. Да. Не, това знам, че значи, с омонимите коса, вълна и вълна, нали? Това са омографи. Защото те на омофони и омографи се делят. Значи омофони са тези, които звучат еднакво. Омографи са тези, които се пишат еднакво, но се произнасят различно и означават различни неща. Значи вълна и вълна са типични омографи. Син. Син. Да. Да, тук е по-още такова, защото син като прилагателно, син като съществително. Така. Хайде сега да видим. Сега сме приказвали толкова теории.
въпрос на мен. Ето, колеги, ще започнем нещо да се посмеете малко, ем да ви демонстрирам, че има и синонимни изречения. Слушайте внимателно. Значи задачата е следната. Определете кое от изброените по-долу изречения е най-близко по смисъл с изречението, намиращо се в карето. Изречението, намиращо се в карето, е всъщност цитат от Ботев. Кой не знае Чавдар Войвода, кой не е слушал за него? И вариантите са А. Иван Вазов само знае и е слушал за него. Христо Ботев само знае, втория вариант, и е слушал за него. Във всички знаят и са слушали за Чавдар Войвода. Гъв всички знаят и са слушали за Чавдар Войвода, само Пенчо Славейков не знае. И да всички знаят и са слушали за Чавдар Войвода, но никой не ще да си признае. Значи вариант, въпросът е, кое е от петте изречения, най-близко по смисъл до изречението, кой не знае Чавдар Войвода, кой не е слушал за него. Пак повтарям. Иван Вазов само знае и е слушал за него. Христо Ботев само знае и е слушал. Всички знаят и са слушали за Чавдар Войвода. Всички знаят и са слушали за Чавдар Войвода, само Пенчо Славейков не знае. И да, всички знаят и са слушали за Чавдар Войвода, но никой не си признава. Във, разбира се. Значи, това е риторичен въпрос, кой не знае Чавдар Войвода, кой не е слушал за него. А риторичният въпрос, припомням, това между другото е доста интересен похват, после като започнем и с говоренето. Риторичен въпрос е такъв особен начин да се изкаже някакво твърдение. Значи вместо да кажеш всички знаят и са служили за Чавдар Войвода, което звучи твърде тривиално, нали, можеш човек да използва, човек може да използва риторичен въпрос, али кой не. Кой не знае Чавдар Войвода, кой не е слушал за него. Така. Между другото, някакви други такива много известни като сентенции, риторични въпроси да се сещате. Да са ви казвали, дори не само български. Смята се, че най-известният, той е направо като Евъргрин, риторичен въпрос, зададен в човешката история, е началото на реч на Цицерон в Римския сенат, който казва: до кога, о Кателина, ще злоупотребяваш с нашето търпение? Нали, той не го пита до кога, нали, а казва, че повече няма да търпят този сенатор, да прави каквото иска. То менешко Делян Певски е бил. Така. Тъй. Сега. Следващо. Ако обичате, бихте ли ми подали слоницата, моля? Това е. На него трябва да му намерим най-точния синоним. Значи, а, дайте солницата на сам. Яденето ми е безсолно. Солта ли пестите в тази къща? Дали ще ви се намери малко сол? Имате ли сол в къщи? Ако обичате, бихте ли ми подали солницата, моля? Така, дайте солницата на сам, яденето ми е безсолно. Солта ли пестите в тази къща? Дали ще ви се намери малко сол? Имате ли сол в къща? Внимавайте. Значи, отчитайте най-древните детайли. Значи, това изречение, с което започваме, то е прекалено учтиво. Прекалено завъртяно с Сокунов. Нали ти ги прибираш? Да, тия трите бе, трите теста, дето. И някъде са тук. Ей. Така. Че посреди ги прегледам. Значи, отчита се всеки един детайл. Значи, истинното изречение е в прекалено учтива форма. Предпоследното. Точно така. Дали ще ви се намери малко сол? Да, значи, то е най-близко по смисъл до намерението на този, който го произнася с... Ако обичате, бихте ли ми подали солницата? Моля. Така. Ето сега едно любимо. Значи това е, как да кажа, това е един епизод от руската история. Така, в Полша се появил човек, който се представил за убития царевич. Значи царевич е престолонаследник. Това е изходното изречение. Вариантите са:
Непотвърден източник съобщи, че убитият царевич... Да, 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 е ги тук. Да, бе, да, разбира се. Съобщи, че убитият царевич е жив и се намира в Полша. Б. Царевичът е жив и е в Полша. В. Не е вярно, че царевичът е жив и е в Полша. Следващото със сигурност се предполага, че царевичът е жив и е в Полша. И последното, няма начин царевичът да не е жив и да не е в Полша. Начисленото изречение, пак го припомням, в Полша се появил човек, който се представил за убития царевич. Вариант А. Непотвърден източник съобщи, че убития царевич е жив и се намира в Полша. Б. Царевичът е жив и е в Полша. В. Не е вярно, че царевичът е жив и е в Полша. Г. Със сигурност се предполага, че царевичът е жив и е в Полша. Д. Няма начин царевичът да не е жив и да не е в Полша. Така, вие казвате А. Така ли? Кой каза Б? Така, другите? Б. Така. Други предположения? Сте някой да каже и Г и да понесе от всичките да имаме. Ако има награди. А? Награди, ако има, да познали. Награда, червена точка от досието. Малко ли? Шегувам се. Има ли някой, който да предполага, че със сигурност се предполага, че царевичът е жив и е в Полша и да няма начин царевичът да не е жив и да не е в Полша? Да, смята тези два отговора за най-близки по смисъл до изречението. В Полша се е появил човек, който се представил за убития царевич. Май няма. Искат четвърти и петия вариант да ги смятат за... Така. Предполага се. Моля? Предполага се. Какво предполага? Не, значи... Пак чета петте варианта. Непотвърден източник съобщи, че убития царевич е жив и се намира в Полша. Втория. Царевичът е жив и е в Полша. Третото. Не е вярно, че царевичът е жив и е в Полша. Четвъртото. Със сигурност се предполага, че царевичът е жив и е в Полша. И последното, няма начин царевичът да не е жив и да не е в Полша. И въпросът е, кой от тези пет варианта е най-близък по смисъл до смисъл на изречението. В Полша се е появил човек, който се представил за убития царевич. Може би четвъртия. Четвъртия вариант. Вие четвъртия, а на третия ми за четвъртия. Така, аз сега някой кай петия за пълнота. Добре, иначе вие защо посочихте първия вариант? Повторете ми, ще ви кажа. Значи вие казвате, че непотвърден източник съобщи, че убития царевич е жив и се намира в Полша, за най-близко по смисъл, до в Полша се появил човек, който се представил за убития царевич. Значи, съм грешка. Добре, да. Че сте в грешка? Просто осмислях. Значи той човека се представя реално, а непотвърден източник казва. Не са съвместими двете неща. Що? По смисъл не е близко. А? По смисъл не е близко. Защо? Защо? Това е така, значи правилният отговор е, така че вие преждевременно се поправихте. Дали самозванец се твърди, че то е или непотвърден източник е... Не, значи в Полша се появил човек, който се представил за убития царевич. Някой има ли, който от тогава случи журналист? Така ли, и в едната случая се говори от трябва. Не, не, не. Смеси, не знам. Благодарение на тази особеност, колеги, която е заложена в изходното изречение, на времето отървах един журналист от Глоба, сериозен и затвор. За клевета срещу тогавашния главен прокурор на България, Иван Татарчев. Чета пак изречението и кажете какво ви прави впечатление в него. В Полша се появил човек, който се представил за убития царевич. В Полша се появил човек, който се представил за... Значи реално човека е непотвърден източник. Не, не, това е глаголното време, защо? Не, не, не е глаголното време. Това е преизказване, това са употребени са преизказани форми. А, една от функциите е, да, непотвърден източник.
Затова има в един от вариантите непотвърден източник. Значи употребата на преизказване, особено при новини, при репортажи и въобще към всякакви изказвания, за които човек е публично отговорен, употребата на преизказни форми и въобще преизказването на глаголното действие е най-сигурният начин да си остави човек отворена вратичка. Тоест, казвайки нещо, преизказвайки го, той не се ангажира с истинността или неистинността на това, което твърди. Значи, този журналист, това беше още докато съществуваше нощен труд, нали, прави някакъв репортаж, нали, как Татарчев кара затворници да ходят да му усвоят кооперацията, в която смята да живее с гаджето си. Нали, и фактически журналистът отива, нали, на места, там снимат и така, и разпитват местни жители. И, нали, той най-накрая обобщава от приказките, нали, на съседите тук на съкварталците, излиза, че Татарчев всяка седмица водел по еди колко си затворници, нали, от Софийска централен затвор, да му строят блока, в който ще живее. И Татарчев прочита това нещо в нощен труд, нали, страшно се ядосва, той много докачлив беше, бъде да го прости, македонец, и завежда дело срещу нощен труд и конкретно срещу въпросния журналист. Нали, и така нататък. И един друг колега журналист ми питаш, ще му станеш и вещо лице, защото аз ли съм вещо лице, за да пътия въпроси. И викам, добре, дай да видим за какво става. Ние виждаме и аз викам, тук е интуицията ли или някой ти е казал, викам, всъщност ти нямаш никакъв проблем. Нали, в експертизата, която е четат в съда, нали, аз казвам, да, но всичко това е написано в преизказни форми, а фактически това означава, че авторът не се ангажира с истинността или с неистинността на нещата, които се съобщават. Значи той казва, почти като решението на Конституционния съд от вчера, нали, той казва, че съседите това са му казали, нали, но тъй като той не се уверил със собствени очи, дали това е така или не е така, и затова използва преизказните форми. Нали, при което въз основа на моята експертиза съдът показа един среден, а Татарчев по това време беше още главен прокурор на България, нали, показа един среден на Татарчев и упростиха журналиста, който се беше много паникьоз, между другото. Нали, но именно при изказването го спаси. Така че аз не случайно много държа на тази задачка, защото тя много добре показва всъщност, когато при изказваме, какво печелим и какво губим. Значи печелим това, че не се ангажираме. Нали, значи забележете как се разказва от клюки. Те винаги са в присказно наклонение. Абе, чух, че еди коя си се, нали, си била оженила и така нататък, нали, отишла при него. Нали, абсолютно се едно, че разказваме приказка. Значи приказките се разказват в присказно наклонение. Нали, и до голяма степен клюките също ги разказваме така, както разказваме приказки. Тя му свила всичките пари, или той свила всичките пари, всичките бижута и така нататък. Ние имаме си една фризьорка до нас там, където живее, която, нали, тя е местната клюкарка, значи всичко знае в квартала какво става. Нали, и ми е много, някой път си ми казал, че ще запиша как ми разказва истории, но тя абсолютно ги преизказва. Именно, за да подчертая, че е клюка и че така е чула, но че не знае дали това е и наистина така или не е така. Така, и сега последното от тая поредица, което също ми е много любимо. Това пък е цитат от една моя любима книга. И около тази реплика всъщност се заформя, после ще ви кажа, цял процес. То наказателно дело. Значи коланите, три удивителни, това е пряка реч, изкрещя командирът, усещайки люлеенето. Значи пряка реч, коланите, три удивителни, значи много силно изкрещяване, коланите, изкрещя командирът, усещайки люлеенето. И вариантите са. Командирът ни заповяда да разслабим коланите си. Командирът ни показа коланите, с които можем да се обезопасим при нужда. Трети, тъй като ситуацията беше критична, командирът ни накара да си сложим коланите. Г. Командирът с усмивка на уста ни помоли да си сложим коланите.
и да командира Цухан и заповяда да си затегнем коланите. Значи коланите, три удивителни, изкрещя командират, усещайки люлеенето. А. Командират ни заповяда да разслабим коланите си. Б. Командират ни показа коланите, с които можем да се обезопасим при нужда. В. Тъй като ситуацията беше критична, командират ни накара да си сложим коланите. Г. Командират с усмивка на уста ни помоли да си сложим коланите. Д. Командират сухо ни заповяда да си затегнем коланите. Последно. Да. Според мен, да. Да. Кое? В. Ти кое каза? Последното. Сухо ни заповяда. Как ти се връзва сухо ни заповяда с коланите и с крещя командират? Може ли да се крещи сухо? Не. Не може. Така че... Да, В, разбира се. Значи, тъй като ситуацията беше критична, командират ни накара да си сложим коланите. Нали, и това, между другото, това е отказ от една повест на Станислав Лем. Там звездните приключения на навигатора Пиркс. Нали, когато трябва да изпробва пригодността на екипа, с който ще пътува в реална ситуация, нали, като един от екипа е робот и той не знае кой е робот и трябва да даде характеристика на всеки един член на екипажа. И тъй като почват да се случват много странни неща, един идва и го казва, че е робот, друг идва и казва, че не е робот. И някакви такива, и той решава ги постави наистина в критична ситуация. И разбира се, робота се разкрива кой и така нататък. И като се връщат на земята, започва съдебно дело срещу него. Дали командата, която в момента, в който кораба е изпаднал в турбуленция и почнал да се върти, командата, която той е дал, не била достатъчно ясна и достатъчно разбираема за членовете на екипажа, а командата е точно коланите. Изкръщя командират, усещайки люлеенето. Нали? И в крайна сметка, нали, всъщност по същество се прави един лингвистичен анализ на цялата ситуация в този разказ. Нали, съдът стига до заключението, че в тази ситуация, при тези обстоятелства, командата е била напълно ясна. Всъщност, което трябва да направи екипажа, че този разбилия се робот, нали, толкова имал толкова високо мнение за себе си, че не е изпълнил, не се е починал на заповеда на командира. И така и всъщност го освобождават, нали, т.е. снемат всеки обвинения от Пиркс и така нататък. Но ето по някой път е едно такова нещо, как може да... да... също така... сега... защото е хубаво човек да ги нещо, на което между другото и в натурата по български език и литература много се държи, разграничаване на хипероними и хипоними. Кво е хипероним? Кво е хипоним? Хипероним е кое има преувеличение. Не, това е хипербола. Не бъркайте хипероним с хипербола. Да. Значи понятие, което е надредно над няколко други, които са му синоними. Тоест, когато има родово, нали, когато дадени думи са обединени от родово видови отношения. Нали, мъж, жена по отношение на човек са хипоними, а човек по отношение на мъж и жена е хипероним. Тъй като човек, нали, изразява изобщо идеята за
И сега ще трябва да откриете всъщност в въпрос, който гласи кое е излишното, трябва да откриете всъщност излишното. Така, астрономия. Астрология. Астронавтика. Астрофизика. Астромеханика. И сега въпросът, коя от тези думи е излишно? А към вас има и допълнителен въпрос и защо? Помислете добре. Не както постъпвате с теста. Ето това бързане ви носи до голяма част бедите. Прочетете добре всяка дума и помислете добре, кажете. Астрология. Нищо не чух. Астрология е излишно. Що? Защото астрономията се занимава с... Не съм сигурен с какво точно се занимава. Астронавтиката, астрофизиката... Всичко останало съм видел едно, които са свързани с физиката и някакви изчисления. Астрологията няма ли изчисления в астрономията? Има, само че там... Да. Аз мисля, че излишната е астрология. Така. Защото... Значи, смението ви съвпада с мнението на колегата, така. Астрономия по